Тамам, сега му е времето, ама на, кораж липсва. Сега да има някой да освободи Македония, докъдето е нашата партия на власт, че аз да те науча тебе какво се вика Келебир. Да ти пипна аз тебе Солунската митница и не ми трябва много. Само 2 години. 2 годинки само да ме оставят управител или оценител на митницата, па ела хуртува и ти седне с мен. Задръстано е с евреи в София. 50 ли, 60 ли хиляди се, кой ги знае? Ама все търговци хора. Има и да доиш и да остане не са като нашата софийската голотия. Солунската митница. Калифорния да я вземе мътната. И ти, че не бъде... Добра си беше Сан Стефанска България, защо му трябваше да я цепи? Иди сега, че мига и на празни ясни, иди, че чакай да усетиш някой да освободи Македония. По Русия си няма хазве, джанам, рък с българите. В същото време са толкова пълни с изненади и на такива предизвикателства устоява, че аз съм много възхитена. Не знам дали твоето мнение е такова. А ти си все пак английска гимназия. Има една твоя колежка, казва се Яна Марина. Тя изигра роля на класен ръководител в един филм, 11 или беше 12 клас. Яна се появява също в нашето училище и казва, виждаме се долу в фоето. И аз казвам, здравей, Яна, и тя, какво правиш тук? Добър въпрос ми зададе. Но по-важното е, че Яна, ти играеш класен ръководител. Аз съм класен ръководител. Тоест човек, когато иска да разбере ученика, трябва да влезе при него и се превръща в жени мъже с тела като кулата в Пиза, с крака върху върха на Кьолската катедрала, с ръце като разруляно от вятър бране. Пристъпят, не се отказват. Държат кривата линия, страхливо вледали в поток от коли. Забързани тълпи в слънцето, което галопира в деня, който скоро ще се откаже. Детството, обърнато наопаки, желае още малко да го има. Амелия Личева. Благодаря. И аз благодаря. Ние сме...